Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Христо Пацев ни връща назад в годините към 2000-та година и тестовете на тогава новото Ферари F2000, като си припомня, че в един от дните предхождащи сезона Михаел Шумахер се качва в болида от 99-та година, после обяснява, че искал да види нещо защо и дали нещо в тази посока бих могъл да разкажа повече и да се върнем назад към този толкова интересен и славен за Ферари и за Михаел Шумахер период. Значи, онова, което помня в онази зима, конкретно преди да започне хегемонията на Михаел и на Ферари, беше, че колата от 99-та година, която беше доста добра, впрочем, всъщност беше много сериозно променена и беше променена като съотношение на теговите натоварвания върху осите като конструкция на кокпита, който беше доста по-здрав в сравнение с онзи от 99-та година, когато се чупиха краката му. Имаше много промени, които бяха направени в двигателя, в окачването, особено в окачването. Имаше едни ротационни амортисьори на ЗАКС, които позволиха да се свие много задната част, пък да се подобри аеродинамиката. Адски много тестове тогава се правеха. Самия Михаел Шумахер беше изключително силен точно в това да подготви автомобила, да го развие, да го подобри в максимална степен още преди началото на сезона и след това започна с серия от победи 2000-та година. Конкретно в този тест, защо се е върнал към автомобил от 99-та година, честно казано нямам спомен, но всеки един от тези компоненти би могъл да бъде изследван от него като едно пряко сравнение между това, което е в момента. Поведението на колата обаче беше близко от това, което е в момента и това, което е било през 99-та. В тези години, когато наистина нямаше ограничения за тестовете, Ферари имаха огромното предимство, както Мика Хакенен ми каза съвсем наскоро, да излезат на пистата, когато си искат, когато са готови с един нов компонент, да го тестват реално върху състезателния автомобил, да се върнат, да го интегрират, да го подобрят. Изобщо по всякакъв начин да развиват автомобила си и това се случваше в крайна сметката и че конкретно за този случай нямам наистина отговор, но все пак благодаря за темата, защото тя ни връща към едно съвсем, съвсем различно време от това, което в настоящия свят е и в Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.